Né? To si skriť? Op, ukáza sa. Къде, бе? Куби? Е, бати, как чакали за тия гуми? Куби, бе. И в дясно има един. Внимавай, че ще взема. Давай. Там има един на стената. Покривем, давай. Брат, оръжието се брои. Да, брои се. Тоник, има ли някой там? Вляво. Не, бе, не си махай маската. Викай убит, само и това. Да. Никой не махай маската. Сори. Рестартирах. Къде ще стоиш? Убит! Е, поне не бяха топките. Убитина!
Убит! Ара бе, пуснах бомбата на хора. Колко време остава? Добре, седял. Един ръж пистолет, камон. Пичове, бомбата е наша. Да бе, те са двама или трима, ама те не знаят, че аз съм пуснал таймер. И аз, мама му, те, бе. Убих Жорката. Убих Жорката, да. Между другото... Ама горе бомбата, аз я рестартирах и те ме още не ме видяха, че съм я рестартирал. Ако не са се усетили, може и добро и за нас. Добре, супер. Да, да, и...